Така, понеже моят стар компютър, работен, който е тук, реши внезапно да се рестартира. Загубих видеото, което направих с видеокартата. Какво направих? Понеже не работи, в интернет прочитах, че при нагряване може да се оправи. И какво направих? Почистих я. Поставих флюс навсякъде на цепнатините, дори и на RAM паметта. На видеопаметта тук. Поставих и я нагрях. Понеже въздушният ми паялник е развален, ползвах този работен стар инструмент с дисплей и нагласене на температурата. И така, също и лазерен термометър да следя какво се случва. Нагласих температурата на 190 градуса и започнах да обдухвам равномерно платката. Около минутка, 2 минути да речеме. След което се застопорих така на около 5 см от чипа и измервайки. Но тукашните 190 градуса се отразиха на 80 на чипа. Повече не можа да дигне. 80 и нещо май дигна. Наложи се да ги направя на 290 тук. С по-малко не съм пробвал. И продължих. Бавничко. Значи цялата процедура може би отне около 10 минути, докато бавно се затопли. Гледах да не приближавам много, за да може и останалата част от платката все пак да е топла. Защото ако нагреем само тук, трябва да е или за много кратко време, или трябва цялото да се нагрее, за да може навсякъде температурата да не е с много голяма разлика. Иначе се получават изкривявания, деформации и може нещо друго да се случи. Така, целта беше да нагрея до 180 и няколко градуса. Защото на 183 нагоре градуса вече съществува опасност този кристал тук да се напука. Съществува така реална опасност. Сега колко е вярно това, не съм сигурен, но така съм чувал, казвам каквото знам. Успях да достигна до 176-7 градуса, може би около минута задържа. Приближих още съвсем леко, може би на 3-4 см. Дигна ги на 180, 181 станаха. На 181 вече дали нямаше и минута, секунди някакви задържах и спрях процеса. Измерването беше върху кристала. Защото в страни дава веднага 20 на градуса отклонение. Така че на лазера точката я позиционирах върху кристала. Така, после вземах тази видеокарта, монтирах я, като се охлади, естествено. И вуала, вземач тръгна. Направо цяло чудо на чудесата. И сега следва вече окончателен монтаж към кутията. Дето се вика, мога да продължа с монтирането на всичко и дано след като я монтирам пак да си продължи да се работи. Тази работа ще я видим. Така. И се приготвяме за монтаж.
Тъй като това всичкото стои надолу, обърнато към дъното, трябва да се монтира още сега. На хейтсинка свърши пастата. Тъй че ще видим сега тук на таз и на той на нея свършва. Дали ще пусне. Май няма да пусне колкото ми трябва. Да, той му беше. Ще добавим малко за всеки случай. От новата. И монтираме. Тук съм възстановил всичките, доколкото може да опират на RAM паметите. И да видим какво ще стане. Честно казано, лично аз не очаквах да сработят нещата по този начин, но за супер приятна изненада получиха се. Получиха се нещата. Така. Дори монтирах и дисковете и Windows се зареди. Значи всичко е сравнително нормално. Така, радвам се за това. Да. И започваме монтажа. Сега има кабели тук отдолу, отгоре, да не забравим нещо. Примерно е този кабел. Примерно трябва да стърчи от тук. Огромна машина, пък място няма. Каквото и нещо направо. Сега слиза по-малко. Ето тук захапа. Така. Тези кавалчета, той кавалче тук. Това тук. Тук имаше нещо. Но защо не го виждам, не знам. И тези. Ето ги. Така. Обаче тук точно, където трябва да падне, не е паднал. Или е така. Паднал е идеално. Добре.
Добре, продължаваме. Сега. Така, трябва да внимаваме много с болтовете, защото има 100 000 различни болта. И неща, понеже не ги помня, ще трябва да се консултирам с опътването. Иначе просто няма да ми се получат нещата. И сега. Ето. Expansion Port 3. Optical Drive конектор. 2 болта, които трябва да закрепиме тук. И голяма машина, големи мъки. Това са ето тези болчета. Ето този конектор. Оп, къде си? Тук. Двете болчета. Тук едно, тук едно. И продължаваме. Тук падат разни части. Ето виж кой е тук. И трябваше да го видят и откъде е паднал. Наложи се да го разглобя отново, за да търся откъде са изпадали тези двечките, гайки с пластмасите счупени. Обаче не можа да открия къде. И явно ще разбера по време на монтажа. Можеше да си ги залепя. И като го разглобих, изглобих пак. Установих, че като махнем тази малката платка с двете USB-та, много по-лесничко така влиза. Да. И сега продължаваме. Този кабел трябваше да мине някъде от другата страна. Доколкото си спомням. Дали не трябва да го вадя пак сега? Да. Така, ще да го включа. Ето един нюанс. Тук трябва да се включи предварително кабел на този вентилатор отдолу. Се пада, защото иначе няма да може да го включите. И тук може да включваме всичките останали щурочи. Да речем, това тук, тази лампичка, където свети за входа за зареждане, за захранващия вход на лаптопа. И другите буксички. Тук е имало нещо, после ще видим чрез лепенки, всички трябва да ги слагаме някъде. Като не правя снимки кой откъде, сега ще се чудя какво съм правил, къде съм вадил. Да? Но лаптопа е разглобяна. Видяхме тук оттатък един монтиран кабел. Поне един път е направил някакъв проблем и някой го е спасил. И както се вижда, до ден днешен работи. Но не губил се някакъв сигнал, някой човек от сервис най-вероятно си е свършил работата, без да се налага да сменя цяла дънна платка. Опа! Опа! Това не е така. Да. Това не е тук. Макар че взимачи стана. Това е тук. Значи кабела, който идва от дясно, от аудио изходите и входовете, в инфрачервения порт платката, влиза тук. Да, мощно. Влиза, ама ще влезе. Ето го и тук.
истинският. Така, после ще наслагам лепенки, за сега още да не бързам. Че да не се наложи да разглобяваме още. Да, тук пишат да вкараме и тези. Ама по-ме интересува какви болтове трябва да сложа на захранването. На дъвната платка, боже. Ето. Штрак и мрак, штрак и мрак. Защо не ще сега? Тук има нещо. Дето никак трябва. Много да е някой крив пин. И така, тук имаше едно криво пинче, но сега си играх с него. Успя да го изправя с кръстазура. Нещо като съм слагал. Значи те като ги слагате да влизат максимално челно. Явно нещо съм бутнал настрани. Така. Така, дойде ред. Дъвната платка хакнем с винчета. И те са белязани с едни белички. Виждате ли? Обелязани с бяло, къде трябва да се сложат. Тук има термопаста. Чудо. 2,5 по 4. По 4 е само резбата. Иначе обща дължина е 5. Така че те са най-масовите болтове тук. И трябва да стигнат. Ето. И сега так, затягаме. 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 И затягаме. Не, мисля, че е време да сложим едно вентилаторченце. Вентилаторченцето се слага така. И имаме две болченца за втягане. Да. 2,5 по 8. Обаче тук имам един болт, който си беше тук. Явно предния път не е бил сложен. И 2,5 по 8 трябва да са тези винтове. Така че ще е това. Ето, слагаме едното. Слагаме другото. Завиваме, стягаме, стягаме. Сега, тук има една особеност, която аз обичам да я правя. А това е тук между... Нали, виждате, тук има цепнатина. И вентилатора се духа, но не минава всичкия въздух през решетките. Тоест, тук поне от тези цепнатини, където вятъра се духа на къде си иска, губим поне 10% ефективност, предполагам, че губим от този охладител. Затова аз ще сложа лента там. Но каква лента? Каква ще е? Алуминиева лента, защото ще седи. Ей такава тъничка алуминиева лента ще наслагам, за да ми се успокои душата, че случайно няма да загубя някой друг градус. Така, сега душата ми е спокойна и мога да сложа субвуфера. Субвуфера, внимателно съм го почистил. Сега обаче тук имаме кабелче, което трябва да включим. И не е добре. Но е много просто надига, защото ни е там.
Обаче аз съм тъп и упорит. И се опитам да го вкарам там, където не е. Като си мисля, че тук то се отворя точно за това и разни такива работи, а явно не е. И така. Ето. И си слагате си го тук. И е бомба. Ето, бомба. Така, тук трябва да ползваме 3. 2,5 по 8. Както казахме, явно от тези дългите. Опа, не тук. Да ги ползваме и тук. Единият. След това тук вторият. И тук е третият. Опа, това не е тук. Е тук е третият. Къде гледам? И те са на гумени подложки. Тъй, че не се стягат много. Трябва да опре и леко да изплюи подложката. Опира и леко изплюва. Опира. Да има леко съпротивление. Иначе ще скъса, ти ще изплюи на цяло и няма да има никакъв смисъл. Така, вкарвам на сук буфера, се опитвам да намеря много място в момента. Да видим дали ще стане. Защото там, дето издарям да я прикарам, мисля, че ще пречи на повече неща. Но не знам дали ще ми се получат тук нещата. И е идеален. Как не заживам? И идеално няма да пречи. Надявам се. Така, ще иска лепенчица, естествено. Но няма да бързам с лепенките все още. Да видим още какво може да направим и тогава. Да, всъщност тук трябва да монтирам LCD панела и неговите кабели да наслагам, защото вече ако ще лепя после с тези лепенки, то това ще е. Така че ще сглобим LCD панела, но след малко ще залепим, поне аз ще залепя. Капака на LCD панела, че е спукан. И така, имаме лепене на рамка на дисплей. Ще започнем с тези двечките, намерих ги откъде са паднали. Ето ги тук. С напипвани така и завъртани ги налучках кои са. Така като то си пада на мястото и не се върти повече. И стои така. И ще използвам за едното единия вид, за другото другия вид лепило. Да видим какво ще се получи. Така. Поставете капачката с обратното и натиснете, или как беше сега. Има си тук затворчето. Бизон. Супер глу. Прецижен. Ликвид. Ето. Штрак и то си проби. След това според инструкциите. Опа, то бая тично. Прецизно пуска, ама бая пуска. Добре. От едната страна нанесете и незабавно притиснете частите една към друга. Незабавно притиснахме частите.
Ето, кучко пише Extremely Strong. Айде, залепих се. Множество пластмаса, порцелан, метал, гума, дърво. Не е подходящо за стиропор, найлон и разни такива. Така. Това гаче ли залепна? Сега ще видим другото. И така, дойде момент на Loctite Super Glue активатор. Пак съм преместил лампата. All Plastics от две части. Едната е тубичката. Нормална като другите. Другото е пен активатор. Така. Според инструкцията се казва така. Отворете активатора и го нанесете върху двете повърхности. Изчакайте 60 секунди, за да изсъхне. Така, ще чакаме кога да правим. Само че той маже ли изобщо? Маже ли якото? Вам се вижда. Той съхва на момента. След това сложете тази капачка в едната посока, докато изтрака и в другата посока, за да излезе. Така. Нанесете лепилото само на едната повърхност. Нанасяме. Прецизно се пускат, макът за световно. И така, внимаваме тия как бяха. Слагаме и веднага притискаме точно както са били оригиналда. Притиснахме го. Активатора свързва трудно залепващи се пластмаси. Да ви кажа цялата работа каква е. Първо се обработват повърхностите. Сега заебавам го и до утре ще проверя какво се е случило тук. Нали, предварително обаче тук, за да съм сигурен как ги притеснах, ако се е изпървало много лесно. То не се вижда отгоре, ама тук съм се сложил белязка, че това е нататъка с червен маркер. И тук съм се сложил белязка, че това е нататъка с червен маркер, но да е различно от другото, съм се сложил една тук вдясно. И затова толкова бързи трак ги нагласих. Иначе ще ги залепя на криво. Някак си. И така. До tomorrow morning. Така, ето, на другия ден какво се е получило. Я да видим колко е здравото й. Яката бутам не мърда. Здраво. Наистина и двата варианта са здрави. Сега тук нямаше как да мажа с това лепило с активатора и само на пукнатините, където имаше, нанесах и раздвижих така леко пукнатините да влезе в тях и се залепило добре. Къде имаше щупване още? И тук беше нацяло щупено.
Не на цяло тук имаше, това тънката част стои. И тук е здраво. И понеже тук нямаше трябва да изглежда като това. Но това горното беше счупено. Затова сложих едно парченце друга пластмаса и е станало здраво. Тук не смия прекалено много, защото е хванало манинко. Но мисля, че на болт ще издържи. А това е парче от карта. Съм изрязал и залепил. Сега трябва да го пробия. Това е нещо за 2 мм и половина болт. Значи трябва да е добре да е с тройка бургийка. Значи повечето неща ги залепих с това лепило. И хваща добре. Отвънка почти не личи, само е тук на голямото щупване личи пукнатина. И може да се наложи леко зачистване с нещо финно. Така. Имаме светло. Ето светло, 3 мм точно. Трябва да видим този патон ще фани. Трябва да фани. Подложка. Ето подложка. Бързи обороти. Центрираме максимално от центъра. Малко е тъпичка бургийката, майче. Почти проби. Леко накриво сме обаче. Да се надяваме, че ще издържи. Така, пробихме. Тези мрежи са на място. Те са самозалепващи някакви или са мазани с нещо, но стоят стабилно. Така че ги оставям. Сега лекенко почистване. Отвътре ни е нужно само и че се подготвим за монтаж. Странични щифтове сякаш няма преди.